И какво става, хора? Аз съм Одисей. Това е Too Bad For You VR. И днеска ще правим рън за ключ. Колко забавно в прохонатата къща. Айде. Наистина, много забавно. Значи аз имам една раница фенер и един фенер. Леля личка там, не искам да се занимавам много с него. Видиш ли Леля личка, гасиш фенера веднага. Да, аз неща. Като избягаш, тогава пак го включваш. Тя се спомва само като светиш с фенер. Ако не светиш, не мога да убие, само мога да й чуеш дишане. Ще ти диша във вратлето. Ай, сега на къде сме? Аз нямам граплър. Това е проблем. Оп, оп. Тука... Окей, ето го англер. Тайфун не виждам, не знам къде. Изчакай, къде си, брат? Чакай ма. Майката шепа! Тука ли беше? Тук е! Бягай! Къде? Къде си, бе? Къде си, бе? Не те виждам. Майката шепа! Беше зад мене! Тук, тапак! Окей, гаси! Брат! Ключе! Няма, празно! Кой сме са? Стъкнах! Малко му бебе. Тук има хуй сме са. Добре, не искам да те чувам как дишаш. Къде си? Изгубих се. Не ми е приятно, хора. Не ми е приятно тук. Ице, помощ, изгубих се, братле. Ало? Намерих ключа. Ала, помагай да, че не мога да се изгубих се. Много яко се изгубих. Взех ключил, е. И аз взех ключа, ама се изгубих. Ела да ма... Ела ми помогли, че се изгубих. Еми, брат, не знам, просто аз видях две жени пред мен и избягах. Иначе съм в къщата в момента. Намерих си, я изхода. Помощ! Намерих изхода! Идвай! Аз отключих! Идвай! Бързо! Лело! Ай, тук мамицата и деба. Лело! Стига, бръпчима! Махай го този фенер, не ми трябва. Тук беше мамицата дошла. Бъки фена, знаеш как се настрая? Оле, тя беше два пъти пред мен. Мале! Ма те бяха две велички пред мен. Две! Въй! Да! По едно време беше зад мене, брат. Ма не, аз изключих фенера и се махнах. Ма тя се спална, бе! Паднах! Ма тя се спална! Махай се бързо!
Таргет! Не ме интересува толкова много парите, искам да се махна просто. О, я съм махам бал момент на страх. Пак се спалва при мен, е! Ужас. Ох, очите ми! Взимай, бягай! Какво стана сега? 700 лева. Супер! Махни тази от мене проканата! Ужас! Аз се спална, ей тука! Ей тука ми се спална! Аз там повече не хода. Брат, това е най-страшното видео, идва и ай. И това беше видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, пишете в коментарите какво искате да правим следващото видео. И... Това Чао! Значи, аз мога ви кажа, че... много тежко се насрахна. Айде! Чао!